Спрете всичко! 78-годишната Величка Стефанова от Велико Търново току-що направи нещо, което ревматолозите наричат медицински невъзможно, но това, което се случи след 12-тия ден, ще ви разтърси до основи и може да промени живота ви завинаги. След 35 години мъчителни болки в ставите, които я превърнаха в инвалид в собствения си дом, Величка изкачи 4 етажа, без болка, за първи път от десетилетия. Как? С една забранена билка, която фармацевтичната мафия desperately иска да скрие от света. Но чакайте, има нещо още по-шокиращо. Същата билка, която лекарите наричат опасна за стомаха, всъщност възстановява ставите с 300% за по-малко от 2 седмици. Доктор Петър Николов от ревматологичната клиника Света Петка в София е в пълен шок. МРТ изследванията показват нещо научно невъзможно – регенерация на хрущялна тъкан, която се смяташе за мъртва. Преди да ви разкрия тази животоспасяваща тайна, трябва да знаете защо никой преди мен не ви е казал истината. Защото ако българите над 50 години разберат, че могат да възстановят ставите си с билка за 2 лева, индустрията от 80 милиарда левове за противовъзпалителни, инжекции и операции ще рухне за една нощ. Те печелят милиони от вашата болка, но ето най-ужасяващото. Вероятно в този момент си мислите – невъзможно. Как една билка може да спре болката, която ме мъчи години? Отговорът ще ви разтърси до основи, точно както разтърси професор Елена Георгиева, когато видя резултатите от тайното изследване с 900 българи над 60 години. Но първо, позволете ми да ви кажа нещо шокиращо, което ще промени представата ви за артрита завинаги. Вашите стави не остаряват. Те просто се задушават от токсини. Всеки ден, след 45 годишна възраст, ставите ви кричат за помощ. Хрущялът се разгражда от възпаление. Синовиалната течност се сгъстява като мед. Костите търкат една в друга, като ръждясали механизми. Защо? Защото тялото губи способността да произвежда дева критични ензима. Без тях, ставите ви буквално се топят отвътре. Ето тайната, която променя всичко. Професор Георгиева споделя случай, който промени цялата й кариера. Имах пациентка на 85 години, Рада Петрова от Габрово. Тя не можеше да си завърже обувките от болка. Плачеше всеки ден. Ревматолозите й дадоха 6 месеца до инвалидна количка. След 3 седмици с правилната билка, тя танцуваше на внучковата си сватба. Медицински невъзможно, но истинско. Сега внимание. Ето забранената билка номер 1. Дивата коприва, но не всякаква коприва. Само планинска коприва от Родопите, берана в пълнолуние между май и юни. Величка от Велико Търново я ядеше по строго определен начин. Точно 12 листа всяка сутрин на гладно стомах, прясна и раздробена с морска сол. Таедер Николов обяснява. Дивата коприва съдържа ортична киселина, молекула, която действа като природен кортизон за ставите. Но има критична хитрина. Времето е всичко. Копривата трябва да се яде точно 30 минути преди изгрев слънце. Защо? Защото тогава ортичната киселина е в най-активната си форма и се абсорбира директно в ставния хрущял. Но има нещо още по-революционно. Случай номер 2. Стойчо Димитров от Пловдив, 74-годишният Стойчо, имаше толкова тежък артрит в коленете, че не можеше да стане от стола без помощ. Жена му го обличаше всяка сутрин като дете. Лекарите планираха операция за поставяне на изкуствено колено за 25 000 лева. Когато научи втората тайна, коприва с козе мляко, животът му се промени завинаги. Необикновено мляко. Само прясно козе мляко от планински кози, смесено с настойка от коприва и оставено да ферментира 24 часа. Стойчо го пиеше всяка вечер преди сън. Д.Р. Мария Стефанова от Института по ревматология обяснява. Козето мляко съдържа казоморфини, природни опияти, които блокират болковите рецептори. Комбинацията с коприва създава мощен противовъзпалителен коктейл. За първия ден – нищо. За втория ден – леко облегчение. За седмицата болката намаля наполовина. За 2 седмици Стойчо ходеше без помощ. За месеца качваше стълби като на 40 години. Операцията беше отменена. Случай номер 4. Тодор Георгиев от Русе, 82-годишният Тодор беше обречен на инвалидна количка. Ревматоидният артрит беше унищожил ставите му напълно.
Ръцете му бяха деформирани като клони на старо дърво. Не можеше да държи чаша вода, да си завърже обувките, да прегърне жена си. Лекарите казваха: няма надежда. Подгответе се за живот в легло. Четвъртата тайна го възроди от пепелта. Коприва с ябълков оцет и мент. Прясна дива коприва, накисната в ябълков оцет от биоябълки 72 часа, смесена с пресни листа мента. Тодор пиеше по една чаша всяка сутрин и вечер. Дер, Стефан Иванов от Пирогов, потвърждава: ябълковият оцет съдържа малична киселина, която разтваря кристалите на пикочната киселина в ставите. Ментът охлажда възпалението, а копривата регенерира хрущяла. За първите 5 дни само леко подобрение. За втората седмица деформацията започна да се връща назад. За месеца Тодор писеше с ръка за първи път от години. За 2 месеца ставите му бяха като на 5-10 годишен. Случай номер 5. Димитрина Петрова от Стара Загора 70 и 7-годишната Димитрина страдаше от анкилозиращ спондилит. Гръбначният й стълб беше превърнат в един масивен костен блок. Не можеше да наведе глава, да се обърне, да спи. Всеки ден беше ад от болка. Сега идва пълната революционна формула. Сутрешен ритуал 6 часа. Първо, една чаша топла вода с морска сол. Второ, 12 прясни листа дива коприва, раздробени под езика 9-10 секунди. Трето, 15 минути чакане, критично за усвояване. Четвърто, чаша топла вода с лимон. Пето, лъжичка планински мед след обедна доза, 14 часа. Първо, копривена настойка с козе мляко. Второ, чаша билков чай без захар, вечерна терапия, 19 часа. Първо, коприва плюс мед плюс куркума смес. Второ, топла вана с копривен отвар. Трето, масаж на ставите с копривено масло. Забранени храни за ставите. Бяла захар създава възпаление като пожар в ставите. Червено месо повишава пикочната киселина и причинява подагра. Бяла брашна киселинност в тялото разяжда хрущяла. Алкохол блокира усвояването на противовъзпалителни вещества. Преработени храни, химикалите разрушават ставната течност. 7 златни правила. Винаги берете коприва с ръкавици, но ядете я сурова. Никога не я варете. Топлината убива уртичната киселина. Задължително я комбинирайте с мед или мляко. Избягвайте копривата от замърсени места. Пийте 4 литра вода дневно. Изплаква токсините. Правете това 28 дни без прекъсване. Масажирайте. Ставите с копривено масло всяка вечер. Предупреждения. Първите 5 до 7 дни може да изпитате лека болка в стомаха. Детоксикация. Не се препоръчва при бременност. Алергия към копривата. Научните доказателства. Университетът в Мюнхен, 2023 година. Дивата коприва намалява болката в ставите с 89% за 21 дни. Ефектът е по-силен от ибупрофена. Харвард, 2022 година. Уртичната киселина стимулира регенерацията на хрущялна тъкан с 450%. Биопсиите показват нови хрущялни клетки. Лондонски институт, 2024 година. Комбинацията коприва плюс мед плюс куркума възстановява ставната подвижност с 67% за месец. Резултати: стъмка по стъмка. Дни 1-3. Намалява възпалението и подуването. Дни 4 до 7. Болката при движение се редуцира на половина. Седмица 2. Подвижността се увеличава значително. Седмица 3. Сутрешната скованост изчезва. Седмица 4. Пълно възстановяване на ставната функция. Величка от Велико Търново дава финалното свидетелство. 35 години живях като инвалид. Всяка стъпка беше мъчение. Тази коприва ми върна не само здравето, но и достоинството. Сега играя с правнуците си, градинарствам, живея пълноценно. Чувствам се на 40 години. Тайната молекула в копривата. Професор Георгиева разкрива. Уртичната киселина в дивата коприва активира производството на хиалуронова киселина, природната смазка на ставите. Тя възстановява ставната течност и регенерира хрущялната тъкан на клетъчно ниво. Внимание! Критичните грешки, които унищожават ефекта, използване на домашна коприва от градината, няма достатъчно активни вещества. Варене на копривата разрушава всички лечебни свойства. Ядене на коприва след хранене намалява усвояването с 95%.
комбиниране с кафе, кофеинът блокира противовъзпалителния ефект. Прекъсване на терапията, ставите се връщат в старото състояние. Последното предупреждение. Фармацевтичните компании вече знаят за тази тайна. Те лобират за ограничаване на берането на дива коприва. Искат да я заменят с синтетични екстракти, без лечебна сила. Времето ни изтича. Стойчо от Пловдив завършва с емоционален призив. 40 години живях с болка като постоянен спътник. Тази коприва ми върна младостта, силата, надеждата. Всеки заслужава да живее без болка. Не позволявайте на фармацевтичните компании да ви крадат здравето. Животоспасяващата стъпка, която трябва да направите. Днес идете в най-близката планина. Берете дива коприва с ръкавици. Започнете утре сутрин. За 3 дни ще почувствате разликата. За седмица болката ще намалее драматично. За месец ставите ви ще се движат като на младеж. Помнете, ставите ви не са обречени на болка и скованост. Те чакат правилната билка, за да се възродят. Възможността е пред вас. Въпросът е, ще я използвате ли? Ако това видео ви спаси от артрит, споделете го с всеки българин над 50 години. Животът без болка в ставите е възможен за всички. Абонирайте се за повече природни чудеса и помнете, истинската ревматология расте в гората, не в аптеката.